как се обезврежда боеприпас в моторно превозно средство и каква е процедурата при претърсване на сграда, в която има съмнение, че е поставен снаряд. Тактико-специална подготовка на такава тематика отработи ротата за унищожаване на невзривени бойни припаси от състава на 55 инженерен полк в Белене. Занятието започва с подготовка на техниката и оборудването, необходими за изпълнение на задачите. Подготовката за материалната част се състои в дозареждане на батерии за роботизираните системи, подготовка на костюмите, урегулиране в зависимост от размера, който са взели, зареждане на батериите, които служат за охлаждането на костюма и за комуникацията, която е към него, проверка на проводниците, подготовка на минотърсачните апарати, проверка функционирането им, дали правилно функционират. Всичко това се извършва предния ден, преди провеждането на занятието. Всеки командир на екип проверява материалната част, долага на командира на взвода и я натоварва на съответната машина, която ще използва на другия ден. Задачите, които ще отработят специалистите от полка, са две. Едната задача ще бъде разузнаване на сграда за наличието на невзривени бойни припаси и импровизирани взривни устройства. Другата задача ще бъде проверка на изоставен автомобил за наличие на невзривени бойни припаси. Според сценария на занятието, съвестен гражданин подава сигнал за съмнителен изоставен автомобил. Сезирана е ротата за унищожаване на невзривени бойни припаси, която незабавно извършва марш до потенциално опасното превозно средство. Когато пристигат на мястото, получават допълнителна полезна информация от човека, подал сигнала. Командирът провежда кратък брифинг, за да информира военнослужащите за ситуацията. Линия 9. Районът е отсечен на 200 метра. Линия 10. Т-0-2-2. Как е разбрах материал? Титан Тупник е разбрави добре. Първа задача е разузнаване на изоставен автомобил за наличие на невзривени боеприпаси. Време е отцепен на 200 метра, скорост за движение 50 км. Начало на марша 10.00. Слушам. Започва предварителното разузнаване на колата. То може да стане по три метода. Първият способ е дистанционен. Това включва използване на роботизирани системи, използване на всякакви оптически прибори, с които може да доби визуална представа за това какво има в автомобила от далечно разстояние, без да се изисква подход от човек. Ако е невъзможен подхода дистанционния, тогава се преминава към полудистанционен подход. Той вече включва и подход от човек до някакво разстояние и оттам вече пак да се добие някаква визуална представа за това, какво има в автомобила. Ако и той не е възможен, следва ръчен подход, който е изцяло от оператор, но това е при абсолютно последен вариант за действие. В разузнаването по първия способ безценен помощник се оказва роботът, който събира необходимата за военнослужащите информация от разстояние. Роботизираната система е от най-ново поколение и предоставя почти неизчерпаем спектър от възможности при подобен род задачи. Състои се от робот и пулт за управление, който е лаптоп. Управлява се посредством джойстик. Самия робот е снабден с 4 броя камери, една за задно виждане, една под и над грипера, които са взаимозаменяеми с инфрачервен сензор, който позволява работа на робота в среда с ограничена светлина. Дори и при пълна тъмнина пак може да се вижда на тези камери. И четвъртата камера, обзорна камера, която служи за направление на робота. Тя се завърта на 360 градуса във всяка една посока. Високо проходим, този робот е среден тип, не е от най-тежките, не е от най-малките. Той е среден тип, който позволява да изпълняваме задачите си пълноценно. Захранва се от 6 броя 12 ампер-часови, 24 волтови батерии, които са стандартни и могат да се вземат от всяка друга екипировка и да бъдат приложени към него, което улеснява неговото ползване, дори да се наложи да се използва в по-дълго време да се работи и батериите да паднат, могат да се вземат от всяко едно друго оборудване и да бъдат заместени. Батериите осигуряват до 8 часа работа на робота с една зарядка.
При такива впечатляващи технически показатели, човек неизменно си задава въпроса: ще измести ли в близко бъдеще роботът работата на сапьора? Не, никой не може да я измести. То робота може да се използва единствено и само за разузнаване, за да предпази живота на човека първоначално и самия оператор или сапьор, както ви го наричате, да добие по-пълна представа какво да очаква на мястото, като отиде. След като го бяха разузнали автомобила с роботизираната система, трябва да бъдат отворени вратите, за да се провели за заложени импровизирани взривни устройства в тях. Заходът до автомобила става чрез тежък костюм LD9. Костюма тежи 30 кг без каската, с каската е 40. Не е много приятно, но все пак това ни е работата. Усещането е адреналин, силен адреналин. Риска си го има винаги, но пък за това сме екипирани добре. Разчитаме на комуникация и екипировка. Доста неща се различават в филмите. Вратите бяха отворени посредством системата Hook'n'Line, която позволява да бъдат отворени чрез изготвянето на полиспасти от достатъчно безопасно отдалечено разстояние. Вследствие на отварянето на вратите, на задната седалка на автомобила беше намерен съмнителен пакет, който най-добрият начин за неговото отваряне е разрушаване чрез изстрел с водното безоткатно оръдие. След произвеждането на изстрела вече, самия пакет беше раздробен на части и следваше отваряне на предния и задния капак на автомобила, което пак трябва да може да се извърши по дистанционен способ. Извършихме го чрез взривяване на удължени заради и поставяне на местата на ключалките на багажника и на предния капак на автомобила. И докато единият екип от ротата може да си отдъхне след успешното обезвреждане на боеприпаса, вторият започва проучването на сграда за поставени в нея невзривени боеприпаси. След като извършват марш от района за бойно използване до къщата, започват проучване на терена от безопасно разстояние. И тук на помощ идва робот-разузнавач. За този робот мога да кажа, че се захранва от 4 броя батерии. Пак има 4 броя камери за задно виждане, под и над грипера и една обзорна камера, която пак служи за движение на робота. Робота има възможност за изкачване на стълби до 45 градуса наклон, което улеснява работата на оператора. Благодарение на високата си проходимост и всевиждащите очи на робота, картината е кристално ясна. В къщата има поставени снаряди, което налага преминаване към втория етап от задачата – тяхното безопасно изнасяне от имота.
Укритите снаряди са натоварени в автомобил за транспортиране на невзривени боеприпаси и извозени до мястото за последващото им унищожаване, което увенчава и втората задача на ротата с успех. Доволен е и командирът на полка. Доволен съм от изпълнението на задачите, но това бих искал да подчертая, че не е само единствено целево изпълнение за това занятие. Това е в резултат от една продължителна дейност, тъй като част от ротата е декларирана с един от взводовите за участие в пълния спектър от задачи и мисии, които се изпълняват от НАТО и Европейския съюз. И в началото на този месец премина успешно сертификация от командване на сухопътните войски. Това е просто елемент на продължаващата подготовка и поддържането й. Проведеното учение има за цел повишаване и поддържане на вече усвоените способности на ротата при действия по обезвреждане на невзривени боеприпаси. На каквито случаи военнослужащите от полка често се налага да откликват в изпълнение на третата мисия на българската армия – подпомагане на населението. От човешка гледна точка страха идва при операциите, които сме изпълнявали в България, защото работим с истински боеприпаси, с боеприпаси, които са разпръснати по полето и не знаем в какво положение са взривателите. Там вече отговорността е много голяма и риска е много голям. Там място за грешки няма. Провеждат се инструктажи, спазват се мерки за безопасност на 100%, както и във всяко едно занятие. Затова занятия са толкова важни, защото на тях ни придобиваме предварителната подготовка, която да използваме по-нататък. И самото ни участие в тия операции и приключването на тях доказва, че подготовката ни се води по правилен начин. Освен тръпка и адреналин ни дават допълнителен опит, постоянно упражняване на знания, научаване на нови знания, нови методи, техники. Няма една, с една няма еднакви действия. Всяка определена задача си иска нейното. И е специфично. Грешки не са позволени, защото това може да рефлектира на дейностите, които извършваме и да пострада някой, затова трябва всичко да е прецизно изпълнено. За нашата работа определено трябва да сме много добре стиковани, за да извършим работата. Екипа е от на първо място, защото без да разчиташ на другия не стават нещата. Няма такъв случай, в който да се съмняваш, понеже екипа, който е с нас, знаеш, имаш му доверие и той е до теб винаги и ще те подкрепи във всяка ситуация. Но страх винаги има, това е добре за нас, защото ни помага да се вършим по-добре работата. Високо рискова, екстремна, тежка работа за смели мъже, с характер. Каквито са военнослужащите от ротата за унищожаване на невзривени бойни припаси. Работа, която понякога налага да повериш живота си в ръцете на колега, в която място за грешки няма. Работа, която носи непреодолимо удоволствие и облегчение, когато е свършена добре. Работа, която притежава силата да превърне една рота военнослужащи от колеги не просто в приятели, а в семейство. Семейство, на което винаги си готов да протегнеш ръка. Семейство, в което всички полагат усилия за неговото добруване и просперитет.